приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикета Елин. Днешния епизод продължаваме с нашата лекторка, гримьорката Габи Илиева. В предишния епизод тя ни разказа как младите дами е най-удачно да поддържат своята кожа. А сега ще обърнем специално внимание на декоративната козметика, на това какво е най-добре за младите момичета, следват ли те различни тенденции, сами ли си ги създават, тъй като аз съм виждала много фрапиращи визии на млади дами. Разкажи ни какво ще ги научиш ти и какво мислиш, че би им било най-полезно да научат като жени да се придържат към него, да не влизат в крайности. Кажи ни. Това, което аз искам да ги науча и да им покажа, е по какъв начин да използват гримът, за да подчертаят собствената си красота. Тъй като много често допускат грешки относно избирането на, примерно, на цвета фондюте. Това е нещо много срещано, много често срещано, което пък отстрани изглежда от една страна неестествено, от друга страна, ако би си така се изразила, смешно изглежда. Абсолютно така, да. Един млад човек не може да си позволи да изглежда по този начин и да. Те правят лица тип маски и така нататък. Точно така. Въобще безумици, да, затова... от които ние искаме да ги отървем. Именно, точно така. Затова ще им покажа как, по какъв начин трябва да използват продуктите, защото реда на продуктите също е изключително важен, като това, че преди да нанесем фондите, на се нанася основа за грим, след това самия фондите, начина по който се нанася фондите, на да не остават тук линиите, които... И петната. И петната също, да. Ще им обясня за пудрата, по какъв начин се използва, защо се използва, за ружа, който също е много важно да не прекаляват с него, ако не искат да заприличат на матрешки. Да. И за спиралата, как се нанася, сенките, за, но по-тип нюд цветовете, които изглеждат по-естествено, защото много често момичетата в ежедневието, както ти спомена, просто прекаляват и трябва да умеят да разграничават кога и по какъв начин да се нагримират спрямо повода, който имат. Абсолютно. Ти мислиш ли, че е редно в училище да се въведе по някакъв начин да бъде следена визията на децата, да не се допускат такива неща, не само защото дават лош пример, а защото за самите тях не е добре, защото ще им бъде в минус за бъдеще? Да. Абсолютно съм съгласна, че е редно да се въведе по някакъв начин, просто да не се носи тежък грим. Нали, сега да се гримират, но до някаква нормална степен, умерено, без дългите черни очни линии и тежкия грим, да. Като не е подходящо според мен. Освен за абитуренския бал, може да. Тогава да. Благодаря ти, Габи, нямам търпение да се видим в школата. Аз също.